Той беше много добър. Дай там топ, тама. Резултатът е изравнен. Много добре стана. Ще ми дадат гипи, може да става. И раницата ми успя да направиш брутално. Ще направиш. Това е малко отбора на ВСК. Отбора на Академик води с една точка, 21 секунди до края на срещата. 31. Двата тайм-аута. 31. Окей. 31 секунди до края на срещата. Назаве, някой 40. Всеки един от участниците в трите отбора на първо, второ и трето место, освен наградите, определени 300 за първо место, за второ и 100 за трето, ще получи правото да сключи договор, с който ще може да търгува на валутните пазари с 15 000 реални щатски долара. Атанас Ранев е спрян, е позволено, получи правото да изпълни два наказателни удара. Да, ще изтегне. Първия ще изтегне. Само първия. Сега втория Пуска първия. Има шанс да изравни резултата, ако вкара втория. Да ще вкара. Пропуска и втория, но ватерполиста Горбанов успява. Фаул на Георги Бакалов. За какво му направи фаул? А те пък сега. Атанас Ранев се изпълни нови два фаула. Сериозно ли? На финал като на финал. Изтърва трети поред. Отборът губи с една точка. Отбелязва и изравнява резултата. Дайте на 8, бе. Колко пъто е? Георги Бакалов е фаулирал. Съдията Гогоманов отсъжда нарушение. Георги Бакалов има право да изпълни два наказателни удара. Колко време е? 6 секунди. Време до края 6 секунди. Да. Слушай. Георги Бакалов изтърва първия. Пропуска и втория. Измолено от Цвето Татаров. Получава правото за 20 метра да откоша да изпълни два наказателни удара. Кара добри удари. Лично направи фаул, Времето до края е 3 секунди. При равен резултат. Цвето Добрилов, както некока бележи. Извинявам се, Яко Фунев. Оба седи. Изтърва втория, Атанас Ранев овладява борбата и това е край на мача. ВСК побеждава с една точка отбора на Академик. И е на първо място.